Здравейте, приятели! Аз съм Георги и днес ще ви покажа един фокус. Така, ето това е. Сега ще покажа фокуса и после ще премина към обясняването как става. Това е обикновените с тези карти. Така, да започваме с фокуса. Ще разбъркам тестето, за да не кажете, че е нагласено. Така, сега трябва да накарам един зрител да направи 4 купчинки, като хване тестето и почне да ги нарежда така, но тъй като нямам зрител, ще го нареждам аз. Хващат се 4 равни половинки и ги поставяме на масата. Така, ще дръпна малко насам. Ето така. Сега след като зрител е направил това, аз почвам да взимам всяка купчинка, изброявам 3 карти, слагам ги отдолу и след това поставям по една на всяка. Ето така. 3 карти отдолу и поставям 1, 2, 3. Така, сега почваме с следващата. 3 отдолу. 1, 2, 3. Сега тази. 3 отдолу. 1, 2, 3. И с последната. 3 карти отдолу. И започваме. 1, 2, 3. Така. Вече фокусът е готов. Малко по-различен е фокуса. Фокусът се казва късметлия. Късметлия е защото зрителът, когато е разделил купчинките, е познал точно тези карти. 4 сака. Добре, сега ще ви покажа как става. Взимате 4 сака и ги слагате най-отгоре на тестето. 4. Показвате, нали, че тестето е разбъркано, но не показвате последните 4 карти, ами просто някакси е така. До тук и това е. Сега, след като сте направили това, разбърквате, за да покажете още един път, че картите не са наместени по този начин. Пускате малко купчинка отпред, после отзад. Отпред, отзад. Гледате последните 4 карти винаги да са отпреди. Ето това нещо. Сега пак асаците са си най-отгоре. И вече тук е частта на зрителя. Казвате му да направи 4 купчинки, но да са малко повече карти, защото да не се разменят асаците. И ето, например, слагаме толкова. Първа купчинка, втора купчинка, трета купчинка и четвърта купчинка. Малко насам. Така. Тук са асаците, защото това беше най-горната купчинка. Затова почваме първо от тази страна. Взимаме 3 карти и ги слагаме отдолу. И разпределяме по една карта отгоре на всяка купчинка. Започваме с следващата. 3 отдолу. 1, 2, 3. Тази. И сега е момента да ви кажа как действа трика. Тъй като сте минали 3 купчинки, тук на тази купчинка се натрупват 3 карти отгоре и после са 4 сака. Това означава, че като дам 3 карти отзад, сега е ред на асаците, за да се сложат на купчинките. Слагаме първия сак, втория сак, третия сак и четвъртия се в купчинката. Ето това нещо. Думам да ви е харесал фокуса и това беше от мен. Чао!